ръце върху тях и всички. Халелуя! Just find the hole, baby. И си достоен. Може се радват. Ще молят за верни хора, за верни служители. Да положа в протекът си. Който си ни дал, Господи. Благодаря ти. Че може да ни даде. Благодаря, че си ми вдигна като баща на вяра сред моят народ, сред моите си. Благодаря ти, Боже. Господи, идвам за драго сърце, идвам за добро намерение. И аз тази вечер полагам вашите ръце за едно апостолско служение, за една апостолска църква, която Той я води не само на черепа, не само в селата, но Той и в тая зона, в където е забранено християнството. Може не само в Турция и в целият ислям използват, ако ще в Египет, ако ще в Арабия, ако ще в Сирия, изпращай го, Господи. Ти си го дал в служение, ти си го дал този талант, ти си го дал в сърце да служи в тебе и да създават църкви и да образуват църкви. Умолявам те, Господи, тази вечер полагам отново ръце за този служение, за апостол и апостол. Нека да бъдат, както са били събити в обществото на семейството, на всички и на всички църкви. Помагат да преуспяват не само тук, и в чужди, да превземат чужди територии, които основават нови църкви и много хора да дойдат на спасение чрез тях. Господи, благодаря ти, че мога и тази вечер да ме употребиш като един авторитет, да представлявайки ти, Господи, Твоето име, Твоето помазание, Твоята сила да бъде върху тях. Отче, в името ти, в името на Богоотец, в името на Богоотец, в името на Исус, в името на Святия Дух, нека бъдат докоснати и потопени и от тебе като едно апостолско семейство, апостолско служение. Апостолите претърпяват много изкушения,
Апостол семейства са много бити, тревожени. Апостол семейства, те са преминали през много трудности в живота. Председател е минал много трудности. И аз идвам да ставам гарант в живота му, като вярвам тук на земята. И хората пето ще бъдем заедно. И аз казвам това. Амин, Господи! И ме хвалете си още хваление! Помазание да бъде. И той открова от Иерусалим, скъпо мил. Отче, спомни се за Твоя Син Исус, че Той беше апостол на всички апостоли. И Той е този, който беше бит в ръка плюн. И днес ние сме същите последователи. Така че могат да сме да направят помазание в името Ти, в името Бога Отец и Святия Дух. Председател, прими в помазание, помазанието на Святия Дух да бъде върху Него. Сестро помазва, Ти имат да Бог Отец и Святия Дух. Като апостол към апостола, да му помогнеш в живота, в трудност и в жути, да бъдеш до Него. Помазва. Халелуя.